7 пътувания в околностите на Рим. 1-3-2-7-1-1466,15 пъти Исус, Гонот и Ганит излизаха от Рим, за да се запознаят с забележителностите на най-близо разположените райони. При посещение на езерата в Северна Италия Исус дълго говори с Ганит за невъзможността да разкаже на човека за Бога, ако даден човек не желая да знае за Бога. Тръгвайки към езерата, те срещнаха глупав езичник и Ганит беше удивен от това, че Исус не последва своя навик и не започна да включва човека в разговор, който естествено би довел до обсъждането на духовни въпроси. Когато Ганит попита своя учител защо той прояви толкова слаб интерес към този друговерец, Исус отговори. 1-3-2-7-2-1466,2 Ганит, този човек не жадуваше за истината. Той не беше недоволен от себе си. Той не беше готов да моли за помощ и очите на разума му не бяха открити за приемане на необходимата на душата светлина. Този човек не е узрел за реколтата на спасението, на него трябваше да му се предостави повече време, за да може жизнените изпитания и трудности да могат да го подготвят за усвояването на мъдростта и висшето знание. Или, ако той живееше с нас, ние бихме могли със своя живот да му покажем небесния баща и нашият живот на Божии синове толкова би го привлякал, че той нямаше да може да не се заинтересува от нашия Отец. Невъзможно е да се разкрие Бог на тези, които не го търсят, не можеш да водиш към радостта от спасението душа, която не се стреми към това. Човек трябва да почувства жажда за истината в резултат от опита на своя живот или стремежът да познае Бога трябва да се прояви в него от съприкосновението към живота на тези, които са запознати с Божествения баща, преди друг човек да може да доведе такъв смъртен събрат към Небесния Отец. Ако познаваме Бога, нашата истинска цел на земята е да живеем така, че да позволим на Отеца да разкрие себе си в нашия живот. Така всички търсещи Бога хора ще видят Отеца и ще се обърнат към Него за помощ, за да узнаят повече за Бога, който по този начин намира израз в нашия живот. 1-3-2-7-3-1466,3 Именно при посещението в планините на днешна Швейцария се състоя продължил цял ден разговор на Исус с бащата и сина за будизма. Много пъти Ганит недвусмислено питаше Исус за Буда, но всеки път получаваше повече или по-малко уклончиви отговори. Сега, в присъствието на сина, бащата зададе на Исус пряк въпрос за Буда и получи пряк отговор. Гонот каза, аз действително бих искал да знам какво мислиш ти за Буда. Иисус отговори, 1-3-2-7-4-1466,4, вашият Буда е бил значително по-добър от будизма. Буда е бил велик човек, даже пророк за своя народ, но той е бил пророк сирак, с това искам да кажа, че той бързо е изгубил от погледа си своя духовен баща, бащата небесен. Неговият опит беше трагичен. Той се опитваше да живее и учи като посланик на Бога, но без Бога. Буда доведе своя кораб на спасението направо в тихото пристанище, при самия вход на спасителния пристан за смъртни, където поради погрешни навигационни карти добрият съд заседна. Там ще си и остане той в продължение на много поколения. Неподвижно и почти безнадежно заседнал. И на този съд много ваши хора пребивават в течение на всичките тези години. Те живеят на разстояние една протегната ръка от спасителните води на покоя, но се отказват да влязат в тях, защото се случило нещастието благородният екипаж на добрия Буда да вкара кораба в плитчина до самото пристанище. И будистките народи няма да влязат в това пристанище до тогава, докато не се откажат от философското наследство на своя пророк и не се захванат за неговия благороден дух. Ако вашият народ беше останал верен на духа на Буда, вие вече отдавна щяхте да сте влезли в своя рай на спокойствие на духа, успокоение на душата и увереност в спасението. 1-3-2-7-5-1467,1 Виждаш ли, Гонот, Буда познаваше Бога в духа, но не можа с пълна яснота да го познае в разума. Евреите откриха Бога в разума, но като цяло не можаха да го познаят в духа. Днес будистите се заплитат във философия без Бог, докато моят народ е нещастен роб на страха пред Бога, лишен от спасителната философия на живота и свободата. При вас има философия без Бог, при евреите има Бог, но в значителна степен няма свързана с Бога философия за живота. Не съумявайки да види Бога като дух и като баща, Буда не съумя да вдъхне в своето учение нравствена енергия и движещата сила на духа, която трябва да притежава религията, ако се стреми да измени расата и да възвиси народа. 1-3-2-7-6-1467,2 Тогава Ганит възкликна, учителю, хайде заедно да създадем нова религия, такава, която би била достатъчно добра за Индия и достатъчно значителна за Рим, и може би ще ни се отдаде да я предложим на евреите вместо Яхве. А Исус отговори, Ганит. Религиите не се създават. Човешките религии се развиват в продължение на дълги периоди от време, докато бългооткровенията внезапно осветяват земята в живота на тези хора, които разкриват Бога на своите събратя. Но те не разбраха смисъла на тези пророчески думи.
1.3.2.7.7.1467.3 в тази нощ, когато си легнаха, Ганит не можа да заспи. Той дълго разговаря със своя баща и накрая каза: «Знаеш ли, татко, понякога ми се струва, че Ишуа е пророк». Но баща му само сънено измърмори: «Синко, има и други». 1.3.2.7.1467.4 от този ден в течение на целия си смъртен живот Ганит продължаваше да развива своя собствена религия. Неговият разум беше потресен от широтата, справедливостта и търпимостта на Исус. Във всичките им беседи за философията и религията този юноша никога не почувства негодование или враждебност. 1.3.2.7.9.1467.5 Каква гледка за взора на небесните разумни същества, да виждат как индийският юноша предлага на Създателя на Вселената да измисли нова религия. И макар че този млад човек не се досещаше за нищо, в същия този момент те вече създаваха нова и вечна религия, нов път на спасение, разкриването на Бога пред човека в Исус и чрез Него. Този юноша несъзнателно вършеше именно това, което повече от всичко желаеше. Винаги е било така и винаги ще бъде. Това, към което беззаветно и безкорисно се стреми просветеното и мислещо човешко въображение, опиращо се на духовното учение и водено от духа, става съзидателно в тази степен, в която смъртното създание посвещава себе си на божественото извършване на волята на Отеца. Когато човек се обединява с Бога, великите неща стават възможни и реални. Книгата Орантия. Документ 132 части съдържание. Документ 134. Документ 133. Завръщане от Рим. 1.3.3.0.1.1468.1 Напускайки Рим, Иисус не се сбогува с никого от своите приятели. Дамаският книжник се появи в Рим без предварително обявяване и точно по същия начин изчезна. Измина цяла година преди тези, които го познаваха и обичаха, да оставят всяка надежда да го видят отново. Към края на втората година неголеми групи от познаващи го хора се сближиха благодарение на общия интерес към неговите учения и спомените за прекрасното време, прекарано заедно с него. И тези неголеми групи сетуици, циници и последователи на мистерийните култове продължаваха да се срещат нередовно и неофициално чак до появата в Рим на първите проповедници на християнството. 1.3.3.0.2.1468.2 Гунот и Ганит придобиха в Александрия и Рим толкова вещи, че изпратиха своя багаж с товарен обоз в Тарент и тримата пътешественици, без да бързат, се отправиха пеша през Италия по големия Апиев път. По своя път те срещаха най-различни хора. Покрай този път се заселваха много благородни римски граждани и гръцки колонисти, но в това време вече започна да се появява многобройно потомство низшестоящи роби. 1.3.3.1468.3 Веднъж, почивайки по време на обедната трапеза на приблизително половината път до Тарент, Ганит зададе на Исус пряк въпрос за това, какво мисли той за кастовата система на Индия. Исус отговори, независимо от това, че хората се отличават един от друг в много отношения, пред Бога и в духовния свят всички смъртни са равни. В очите на Бога има само две групи смъртни, тези, които желаят да изпълнят Неговата воля, и тези, които не желаят това. От гледна точка на Вселената в обитаемия свят също се различават два класа, тези, които познават Бога, и тези, които не го познават. Тези, които са неспособни да познават Бога, се причисляват към животните на който и да е даден свят. Делението на човечеството на много класи в съответствие с различни качества – физически, умствени, социални, професионални и нравствени – е уместно, но пред съда Божий всички. Хора се намират в равни условия, Бог наистина не придава значение на различията на хората. Макар че е невъзможно да не признавате различните човешки способности и дарувания в интелектуалната, социална и нравствена сфера, вие не трябва да правите такива разлики в духовното братство на хората, събрали се за поклонение в присъствието на Бога. 1. Милосърдие и правосъдие. 1.3.3.1.1.1468.4 Веднъж по обед, когато се приближиха до Тарент, възникна крайно интересен епизод. Те видяха, че силен и агресивен юноша жестоко бие по-слабо момче. Исус побърза да помогне на пострадалия и, освобождавайки го, здраво задържа нападателя, докато по-малкото момче избяга. Щом Исус пусна хулигана, Ганит се нахвърли върху него и започна силно да го удря, и за изумление на Ганит Исус веднага се намеси, като го спря и позволи на изплашеното момче да се скрие. Осъзнавайки се от удивлението, Ганит възбудено възкликна: «Не те разбирам, учителю. Ако милосърдието изисква да спасиш послабия, то нима правосъдието не изисква наказание за нападналия посилен юноша?» В отговор Исус каза: 1.3.3.1.2.1469.1 Ганит, ти действително не разбираш.
Проявата на милосърдие винаги е действие на индивида, но определянето на справедливо наказание е функция на социалните, правителствени или вселенски административни групи. Като индивид аз съм задължен да проявявам милосърдие, длъжен съм да се притека на помощ на атакуваното момче и в пълно съответствие с това мога да използвам сила, достатъчна за обуздаване на нападащия. Именно така и постъпих. Аз се стубих с освобождаването на атакуваното момче, с това завърши проявата на милосърдие. След това, в течение на достатъчно дълго време, насилствено удържах нападащия, за да позволя на послабата страна да се спаси, след което се отдалечих. Не започнах да съдя агресора, да изяснявам неговите мотиви, да определям всички обстоятелства при нападението на неговия събрат и след това да предприема наказание, което би могло да бъде продиктовано от моя разум като справедливо възмездие за простъпката. Ганит, милосърдието може да бъде прекомерно, но правосъдието се характеризира с точност. Нима не разбираш, че няма двама души, които биха били на едно и също мнение относно това, какво наказание удовлетворява изискванията на правосъдието. Един би наложил 40 удара, друг – 20, а трети би посъветвал като справедливо наказание затваряне в единична килия. Нима не виждаш, че в този свят такива задължения трябва да лежат върху плещите на групата или да се изпълняват от избирани представители на групата. Във Вселената правосъдието е възложено на тези, които знаят изцяло както всички предшестващи правонарушенията обстоятелства, така и неговите мотиви. В цивилизованото общество и в организираната Вселена раздаването на правосъдие предполага произнасяне на справедливи присъди въз основа на честен съд и такива прерогативи притежават юридическите групи на световете и всезнаещите администратори на висшите вселени на цялото творение. 1.3.3.1469.2 в течение на няколко дни те говориха за проблемите на проявяването на милосърдие и за раздаването на правосъдие. Накрая Ганит, поне частично, разбра защо Исус не желаеше лично да встъпва в противоборство. Но на своя последен въпрос Ганит така и не получи напълно удовлетворителен отговор и този въпрос звучеше така, и все пак, учителю, ако посилно и злонамерено създание те нападне и заплашва да те унищожи, ти как ще постъпиш? Нима няма да направиш нищо за собствената си защита. Макар че Исус не можеше напълно удовлетворително да отговори на въпроса на юношата, доколкото не искаше да му разкрива това, че неговият на Исус, живот на земята е пример за любовта на райския баща към една наблюдаваща този живот вселена. Той все пак каза, 1.3.3.1.4.1469.3, Ганит, добре разбирам, че някои от тези проблеми те озадачават и аз ще се опитам да отговоря на твоя въпрос. При всяко възможно нападение на първо място бих определил явява ли се нападащият Божий син, мой брат в плът, и ако предположа, че такова създание не притежава способност за нравствено мнение и духовни съждения, аз, без да се колебая, бих се заел да се защитавам, използвайки всички свои способности да се съпротивлявам независимо от последствията за нападащия. Но даже за целите на самозащитата аз не бих прибегнал до такова насилие по отношение на своя събрат, Божия син. Това значи, че не бих започнал да го наказвам предварително и без съд за това, че ме е нападнал. Аз бих се опитал с помощта на всяка възможна уловка да му попреча и да предотвратя нападението му, а ако не ми се отдаде да предотвратя атаката, то бих се постарал да я смекча. Ганит, аз съм напълно уверен в грижите на моя небесен баща, посветен съм на изпълнението на неговата воля. Аз не вярвам, че с мен може да се случи действителна беда, не вярвам, че делото на моя живот може действително да бъде поставено под заплаха от нещо, което биха могли да искат да ми стоварят моите врагове, и, разбира се, ние можем да не се опасяваме от насилие от страна на своите приятели. Аз съм абсолютно уверен в дружеското разположение към мен на цялата Вселена, с цялото си сърце настойчиво утвърждавам вярата в тази всесилна истина независимо от изгледите за противоположното. 1.3.3.1.5.1470.1, но Ганит не беше напълно удовлетворен. Неведнъж те се връщаха на тези теми и Исус му разказа за някои епизоди от своето юношество, а също и за Яков, сина на каменаря. Узнавайки, че Яков си е предложил услугите да защитава Исус, Ганит каза, о, сега започвам да разбирам. Първо, трудно е да се намери нормален смъртен, който би поискал да нападне такъв добър човек като теб, а дори да се намери решил се на такова нещо безумец, то със сигурност наблизо би се оказал друг смъртен, който би побързал да ти се притече на помощ, точно така, както ти винаги измъкваш всеки попаднал в беда. Със своето сърце, учителю, съм съгласен с теб, но със своя ум, както и преди смятам, че ако аз бях Яков, с радост бих наказал тези груби момчета, които биха си позволявали да те нападнат само поради увереността си в това, че ти няма да започнеш да се защитаваш. Аз предполагам, че на твоя жизнен път едва ли те заплашва някаква опасност, защото ти отделяш толкова много от своето време, за да
помагаш на другите и да помагаш на своите бедстващи събратя, най-вероятно редом с теб винаги ще се оказва някой, който да те защити. А Исус отговори, времето на това изпитание още не е дошло, Ганит, а когато то настане, ще ни се наложи да се подчиним на волята на Отеца. И това беше всичко, с което юношата можа да се здобие от своя учител по отношение на трудния въпрос за самоотбраната и несъпротивляването. В друг случай на него му се отдаде да измъкне от Исус мнението му за това, че организираното общество има пълното право да използва сила за претворяване в живота на своите справедливи решения. Две акостиране на кораба в Терент. 1-3-3-2-1-1470,2 Намирайки се на мястото за акостиране в очакване разтоварването на кораба, пътешествениците станаха свидетели на грубо отношение на мъж към своята жена. Както обикновено, Исус започна да защитава този, който беше подложен на нападение. Той се приближи иззад мъжа и, меко потупвайки го по рамото, каза, «Приятелю, мога ли да разменя с теб няколко думи насаме?» Сърдитият човек се притесни от такова обращение и след няколко мига на смутено колебание промърмори, «А, защо, ами, можеш? Какво ти трябва от мен?» Отвеждайки го настрани, Исус каза, «Приятелю, виждам, че е станало нещо ужасно, много бих искал да чуя от теб какво происшествие е могло да накара толкова силен човек пред очите на всички да вдигне ръка над жена, над майката на неговите деца. Аз съм уверен, че ти чувстваш, че имаш сериозни основания за такова поведение. Какво е направила тази жена, за да заслужи такова отношение от страна на своя мъж? Гледайки те, на мен ми се струва, че... На твоето лице мога да прочета любов към справедливостта, ако не. Желание да проявиш милосърдие. Ще се усмеля да предположа, че ако на пътя ме нападнат разбойници, ти, без да се колебаеш, би се хвърлил да ми помогнеш. Предполагам, че в своя живот ти наведнъж си извършвал такива храбри постъпки. Кажи ми, приятелю мой, какво се е случило? Допуснала ли е тази жена нещо нередно или ти поради глупост си изгубил ума си и без да мислиш, си се нахвърлил на нея? Този човек беше трогнат не толкова от това, което каза Исус, колкото. От добрия му поглед и благожелателна усмивка, с която Исус го дари в заключение. Той отговори, виждам, че си духовник от синиците и съм ти благодарен за това, че ме възпря. Моята жена не е направила нищо ужасно, тя е добра жена, но ме нервира нейният маниер да ме дразни пред хората и се ядосвам, съжалявам, че не ми стигна самообладание. И обещавам, че ще се постарая да сдържа своята предишна клетва, дадена на един от твоите братя, който преди много години ме учеше на ум и разум. Обещавам ти. 1-3-3-2-2-1471,1 и след това, прощавайки се с него, Исус каза, «Братко мой, винаги помни това, че мъжът няма законна власт над жената, освен ако самата тази жена сама и без принуда му даде такава власт. Твоята жена е поела задължението да върви заедно с теб през живота, да ти помага да се бориш с жизнените трудности и да носи значително по-голям товар, свързан с раждането и възпитаването на твоите деца, и би било само справедливо, ако за това особено служене тя получаваше. От теб особената защита, която мъжът може да предостави на жената. Като партньор, чието задължение е да износва, ражда и възпитава деца. Нежните грижи и участието, което мъжът е готов да посвети на своята жена и деца, е мярката за постигане на по-високи равнища на творческо и духовно самосъзнание. Нима не знаеш, че мъжете и жените са партньори на Бога, тъй като те се обединяват в създаването на същества, в които, когато пораснат, се появява потенциална възможност за придобиване на безсмъртна душа. Небесният баща се отнася към духовната майка на вселенските деца като към равностойно на него същество. Когато при равни условия делиш своя живот и всичко, което се отнася към него, с партньора майка, всецело. Споделящ с тебе този божествен опит, възпроизвеждане на себе си в децата, ти се уподобяваш на Бога. Ако си способен да обичаш своите деца така, както Бог обича теб, ти ще обичаш и цениш своята жена така, както небесният баща почита и прославя безкрайния дух, майката на всички духовни деца в необятната вселена. 1-3-3-2-3-1471,2 Качвайки се на борда на кораба, те се огледаха и видяха съпрузите, стоящи в мълчалива прегръдка със сълзи на очи. Чувайки втората половина на това, което Исус каза на този човек, Гоно целия ден размишляваше за чутото и взе решение след завръщането в Индия да реорганизира живота на своето семейство. 1-3-3-2-4-1471,3 Пътешествието до Никопол беше приятно, но бавно, тъй като вятърът не беше благоприятен. Тримата прекараха много часове, спомняйки си своите впечатления от Рим и размишлявайки за това, което стана с тях от този ден, когато за пръв път се срещнаха в Йерусалим. Ганит започна да се прониква от духа на личното служене. Той се зае с прислужника на кораба, но на втория ден, добирайки се. До дълбините на религията, призова Ишуа на помощ.
1-3-3-2-5-1471,4 няколко дни те прекараха в Никопол, град, основан от Август преди приблизително 50 години като град на победата, в памет за битката при Акциум, тъй като именно тук императорът бил разположил своята войска преди сражението. Те се заселиха в дома на някой си Еримей, гръцки прозелит, с когото се запознаха на кораба. В този дом апостол Павел заедно с сина на Еримей прекара цялата зима по време на своето трето мисионерско пътешествие. От Никопол те тръгнаха със същия кораб към Коринт, столицата на римската провинция Ахая. 3. В Коринт. 1-3-3-3-1-1471,5 Още преди пристигането си в Коринт Ганит много се заинтересува от еврейската религия, затова не беше чудно, че веднъж, преминавайки край синагогата и виждайки влизащите в нея хора, той помоли Исус да го вземе със себе си на богослужение. В този ден те чуха беседата на учения равин за участта на Израил, а след службата се запознаха с някой си Крист, управляващ тази синагога. Те много пъти бяха посещавали богослужение в синагогата, но преди идваха предимно, за да се видят с Крист. Постепенно Ганит се проникна от уважение към Крист, неговата жена и петте им деца. На него му харесваше да наблюдава как евреинът ръководи живота на своето семейство. 1-3-3-3-2-1472,1 Докато Ганит изучаваше семейния живот, Иисус учеше Крист на посъвършени методи за религиозен живот. Иисус проведе с този далновиден евреин повече от 20 беседи и не е чудно, че след много години, когато в същата тази синагога проповядваше. Павел и когато евреите бяха отхвърлили неговото послание и бяха гласували да се забранят неговите по-нататъчни проповеди в синагогата, и той се обърна към друговерците, Крист с цялото си семейство прие новата религия и стана един от главните последователи на християнската църква, организирана в последствие от Павел в Коринт. 1-3-3-3-3-1472,2 В течение на тези 18 месеца, когато Павел, към когото в последствие се присъединиха Сила и Тимотей, проповядваше в Коринт, той се срещаше с много от тези, които бяха обучавани от еврейския възпитател на сина на един индийски търговец. 1-3-3-3-4-1472,3 В Коринт те се срещнаха с представители на всички раси от трите континента. След Александрия и Рим това беше най-многоликият град на Средиземноморската империя. Тук имаше много забележителности и на Ганит не му омръзваше да посещава крепостта, стояща на височина почти 600 метра над нивото на морето. Той прекарваше много време в района на синагогата и в дома на Крисп. Отначало беше шокиран, а в последствие възхитен от положението на жената в еврейското семейство, което беше откровение за този млад индиец. 1-3-3-3-5-1472,4 Иисус и Ганит бяха чести гости в още един еврейски дом, семейството на Юст, на божен търговец, живеещ до синагогата. Впоследствие, когато апостол Павел спираше в този дом, той слушаше многобройни разкази за посещенията на индийския юноша и неговия еврейски възпитател и както Павел, така и Исус се замисляха за по-нататъчната съдба на мъдрия и блестящ еврейски учител. 1-3-3-3-6-1472,5 По време на тяхното пребиваване в Рим Ганит забеляза, че Исус отказва да ги съпровожда в обществените бани. Впоследствие юношата няколко пъти се опита да склони Исус той да разкрие по-подробно възгледите си относно половете. Макар че Исус отговаряше на неговите въпроси, всеки път се създаваше впечатлението, че не му се иска да се спира на тази тема. Веднъж вечерта, когато те се разхождаха из Коринт недалеч от мястото, където крепостната стена се спускаше в морето, на тях им се предложиха две жени с леко поведение. Към това време Ганит съвсем основателно усвои това, че Исус е човек с високи идеали, изпитващ отвращение към всичко нечисто или греховно. Затова той отговори на тези жени рязко и в груба форма започна да ги гони. Виждайки това, Исус каза на Ганит, твоите намерения са благи, но ти не трябва да си позволяваш да говориш така с децата на Бога, даже ако те се окажат заблудени деца. Кои сме ние, че да съдим тези жени? Знаеш ли всички обстоятелства, накарали ги да се обърнат към такъв вид изкарване на прехраната? Да спрем тук и да поговорим за тези неща. Куртизанките бяха изумени дори повече от Ганит от това, което каза Исус. 1-3-3-3-7-1472,6 Те стояха в лунната светлина и Исус продължи да говори. Във всеки човешки разум живее божествен дух, дар от небесния Отец. Този благотворен дух неизменно се стреми да ни доведе до Бога, да ни помогне да намерим Бога и да познаем Бога, но в смъртните има толкова много естествени физически наклонности, предвидени от Създателя за благополучие на индивида и расата. Мъжете и жените често се объркват в своите опити да познаят себе си и да се справят с многобройните трудности, свързани с изкарването на хляба в свят, в който господството на егоизма и греха е толкова голямо.
Аз чувствам, Ганит, че нито една от тези жени не е душевно нечестива. Гледайки техните лица, виждам, че те много са тъгували, очевидно жестоката съдба им е донесла множество страдания. Те са избрали такъв живот непреднамерено, в минути на разочарование, граничещо с отчаяние, не издържайки на тежестта на момента, те са се обърнали към този отблъскващ начин на прехранване, който им е изглеждал най-добрия изход от струващата им се безнадежна ситуация. Ганит, някой. Хора са действително нечестиви в сърцето си, те преднамерено вършат подлости, но кажи ми, гледайки разплаканите лица на тези жени, виждаш ли в тях нещо лошо или нечестиво? Исус замълча в очакване на отговор и Ганит с подавен глас отговори: не, учителю, не виждам. И те моля да ме извиниш за грубостта към тях, моля ги за прошка. Тогава Исус каза: а аз се обзалагам, че те вече са ти простили, както и аз казвам от името на своя небесен Отец, че той вече им е простил. Да отидем всички заедно в дома на моя приятел, където ще можем да си починем и да съставим планове за бъдещето с мисли за нов и по-добър живот. През всичкото това време изумените жени не пророниха нито дума, те се спогледаха и мълчаливо тръгнаха след мъжете. 1:33:38:1473,1 Представете си удивлението на жената на Юст, когато в този късен час Исус се появи с Ганит и две непознати с думите: прости ни, че дойдохме по това време, но Ганит и аз малко. Погладняхме и искахме да споделим трапезата с две наши нови познати, които също се нуждаят от храна, при това дойдохме тук с надеждата, че на теб ще ти бъде интересно да поразмислиш с нас как по най-добър начин може да се помогне на тези жени да започнат нов живот. Те могат да ти разкажат своята история, но аз предполагам, че са имали много неприятности и самото им присъствие тук, в твоя дом, е свидетелство за това, колко искрено биха искали да се възползват от възможността да покажат на целия свят, точно както и на ангелите в небесата, какви доблестни и благородни жени могат да станат. 1:33:39:1473,2 Когато Марта, жената на Юст, сложи храната на масата, Иисус неочаквано стана, за да се сбогува, и каза: тъй като е вече късно, а също и предвид на това, че бащата на този юноша ще ни чака, ние ви молим да ни простите и ви оставяме сами, три жени, любимите деца на Всевишния. И аз ще се моля за духовно водачество за вас, докато вие строите планове за нов, по-добър живот на земята и вечен живот в задгробния свят. 1:33:3:1:0:1473,3 Така Исус и Ганит оставиха жените, куртизанките така и не пророниха нито дума, безмълвен беше и Ганит. В първите мигове мълчеше и Марта, но тя бързо се оказа на висотата на положението и направи за тези жени всичко, за което я помоли Исус. Повъзрастната от тях скоро умря със светли надежди за вечен живот, по-младата работеше в дома на Юст, а по-късно до края на живота си остана член на първата християнска църква в Коринт. 1:33:3:1:1473,4 В дома на Криспи Исус и Ганит няколко пъти се срещнаха с някой си Гай, станал по-късно верен поддръжник на Павел. В течение на двата месеца, прекарани в Коринт, те беседваха с десетки достойни хора и в последствие, в резултат от тези съкровения. Изглеждащи случайни беседи, повече от половината срещали се с тях индивиди станаха членове на християнската община. 1:33:3:1:2:1473,5 Когато Павел за пръв път пристигна в Коринт, не смяташе да остава тук задълго. Но той не знаеше колко добре еврейският възпитател е подготвил почвата за неговите трудове. Освен това откри, че Акила и Прискила вече се ползват с огромно влияние, като Акила е един от тези циници, с които Исус се запозна в Рим. Тази еврейска двойка избяга от Рим и те много скоро приеха ученията на Павел. Той живе при тях и работеше заедно с тях, тъй като те се занимаваха и с правенето на палатки. Именно по силата на тези обстоятелства Павел остана дълго в Коринт. 4. Индивидуални наставления в Коринт. 1:33:4:1:1474,1 С това далеч не се ограничава интересният опит, натрупан от Исус и Ганит в Коринт. Те се запознаха отблизо с множество хора, които извлякоха огромна полза от дадените от Исус наставления. 1:33:4:2:1474,2 Той научи мелничаря да мели зърното на истината в мелницата на живия опит, за да може трудните въпроси на божествения живот да могат да се възприемат с лекота даже от слабите и немощни смъртни събратя. Исус каза: давай млякото на истината на този, който в духовното възприятие си остава младенец. В живото си и изпълнено с любов служене предлагай духовната храна в привлекателен вид, съобразен със способностите и възприемчивостта на всеки от просещите. 1:33:4:3:1474,3 На римския центурион той каза: отдавай кесаревото кесарю, Божието, Богу.
Искреното служене на Бога и преданото служене на кесаря не си противоречат едно на друго до тогава, докато кесарят не дръзне да припише на себе си това поклонение, за което е достойно само божеството. Предаността към Бога, ако ти се случи да го познаеш, би те направила още по-лоялен и верен в твоята преданост към достойния император. 1.3.3.4.4.1474.4 на убедения водач на митрейския култ той каза, ти си прав в своите търсения на религията на вечното спасение, но грешиш, когато търсиш толкова възхитителна истина сред измислени от човека мистерии и философии. Нима не знаеш, че тайната на вечното спасение се намира в твоята собствена душа. Нима не знаеш, че Богът Небесен е изпратил своя дух, за да може той да живее в теб, и че този дух ще изведе всички обичащи истината и служещи на Бога смъртни от този живот през вратата на смъртта и ще ги доведе до вечни висоти на светлината, на които Бог очаква своите деца. И никога не забравяй, вие, позналите Бога, сте Божии синове, ако действително жадувате да станете такива като Него. 1.3.3.4.5.1474.5 на учител Епикуреец той каза, ти си прав, избирайки най-доброто и ценейки доброто, но говори ли за мъдрост твоята неспособност да видиш повелики неща от смъртния живот, заключени в тези духовни сфери, които са следствие от осъзнаването на присъствието на Бога в човешкото сърце? Най-великото явление на целия човешки опит – осъзнаването на това, че човек познава Бога, чийто дух живее в него и се стреми да го води напред по дългия, почти безкраен път към постигането на личностно присъствие на нашия общ Отец, Бога на цялото творение, Господ на вселените. 1.3.3.4.6.1474.6 на гръцки предприемач и строител той каза, приятелю мой, издигайки материални постройки за хората, възпитавай в себе си духовен характер, подобен на божествения дух, пребиваващ в твоята душа. Не позволявай на своите постижения като преходен строител да надминат постиженията на духовния син на Небесното царство. Се труейки обители на времето за други, не забрави да осигуриш достъп до обителите на вечността за самия себе си. Винаги помни, че съществува град, стоящ върху праведността и истината, строител и творец на който е Бог. 1.3.3.4.7.1474.7 на римски съдия той каза, когато съдиш хората, помни, че някога ти самият ще застанеш пред съда на управителите на Вселената. Съди не само справедливо, но и милосърдно, защото някога ти самият ще жадуваш за милосърдно отношение от страна на висшия съдия. Съди така, както би желал да съдят теб при сходни обстоятелства, с това подчинявайки се на духа на закона, както и на неговата буква. И така, както ти раздаваш правосъдие, подчинено на справедливо отношение към подсъдимия, оказал се в трудно положение, така и ти ще имаш право да очакваш правосъдие, смекчено от милосърдие, когато някога застанеш пред съдията на цялата земя. 1.3.3.4.8.1475.1 на владетелката на гръцка странноприемница той каза, оказвай гостоприемство като човек, приемащ децата на Всевишния. Възвиси своя тежък ежедневен труд до нивото на голямо изкуство благодарение на все по-голямото осъзнаване на това, че обслужваш Бога в тези, в които той се вселява посредством своя дух, този дух слиза, за да живее в сърцата на хората и с това да се опита да преобразува техния разум и да доведе техните души до познаването на райския баща на всички дарове на Божествения дух, посветени на хората. 1.3.3.4.9.1475.2 Иисус имаше много срещи с един китайски търговец. Прощавайки се с него, той му даде следното наставление, покланяй се само на Бога, който е твой истински духовен прародител. Помни, че духът на Отеца винаги живее в теб и винаги обръща твоята душа към небесата. Ако следваш подсъзнателното ръководство на този безсмъртен дух, ти със сигурност ще продължиш своето възвишено търсене на Бога. И когато действително постигнеш небесния Отец, то ще стане за това, защото в търсенето на Бога ти ставаш все повече и повече подобен нему. И така с Богом, Чанг, но не задълго, защото отново ще се срещнем в световете на светлината, където бащата на всяка духовна душа е приготвил много възхитителни спирки за тези, които отиват към рая. 1.3.3.4.1.0.1475.3 на пътешественик от Британия той каза, братко мой, виждам, че търсиш истината, и предполагам, че в теб обитава духът на бащата на всяка истина. Опитвал ли си се ти някога чистосърдечно да поговориш с духа на собствената си душа? Това е действително трудно занятие, рядко даващо осезаеми резултати, но всеки честен опит на материалния разум за общуване с пребиваващия в него дух е в известна степен успешен независимо от това, че в течение на дълго време голяма част от този величествен човешки опит трябва да съществува като свръхсъзнателни впечатления в душите на такива богопознали смъртни. 1.3.3.1.1.1475.4 на момче беглец Иисус каза, помни, че има две неща, от които не можеш да избягаш, това са Бог и самият ти.
Накъдето и да тръгнеш, ти носиш със самия себе си и духа на небесния Отец, който живее в твоето сърце. Синко, престани да се опитваш да излъжеш себе си, започни като правило мъжествено да гледаш живота в лицето, изпълни се с твърда увереност в своето богосиновство и в несъмнеността на вечния живот, както те учих. Започвайки от този ден, стреми се да станеш истински човек, човек, решил смело и разумно да гледа живота в очите. 1.3.3.4.1.2.1475.5 на един осъден престъпник в неговия последен час той каза: «Братко мой, за теб настанаха недобри времена. Ти си се отклонил от пътя, забъркал си се в своите престъпления. От разговора с теб аз ясно виждам, че ти не си смятал да направиш това, заради което скоро ще ти се наложи да платиш със своя временен живот. Но ти действително си сторил зло и твоите събратя са те признали за виновен, те са постановили, че трябва да умреш. Нито ти, нито аз можем да отричаме, че държавата притежава правото да се защитава така, както смята за нужно. Като човек ти не можеш да избегнеш наказанието за своето престъпление. Твоите събратя трябва да те съдят за това, което си направил, но има съдия, към когото можеш да се обърнеш за прошка и който ще те съди в съответствие с твоите действителни мотиви и най-добри намерения. Ти не следва да се боиш от Божия съд, ако твоето разкаяние е истинско, а вярата ти искрена. Фактът, че твоят грях влече след себе си смъртно наказание, произнесено над човека, няма да намали вероятността за това, че твоята душа ще получи правосъдие и милосърдие пред небесния съд. 1.3.3.4.1.3.1476.1 Иисус проведе много съкровени беседи с множество копнещи души. Те бяха толкова много, че е невъзможно да изброим всичките в настоящото повествуване. Тримата пътешественици останаха доволни от своето пребиваване в Коринт. Без да броим Атина, която беше поизвестна като център на образование, Коринт беше най-важният град на Гърция в онази римска епоха и двата месеца, прекарани в такъв процъфтяващ център на търговията, предоставиха и на тримата възможност да придобият много полезен опит. Пребиваването в Коринт беше едно от най-интересните от всички техни спирки по обратния път от Рим. 1.3.3.4.1.4.1476.2 С Коринт Гунот го свързваха много търговски интереси, но накрая той завърши своите дела и пътешествениците се приготвиха да отплават за Атина. Те се качиха на неголям морски съд, който можеше да бъде пренесен на суша по земна пътека от едно коринтско пристанище до друго на разстояние 16 км. 5. В Атина – беседа за науката. 1.3.3.5.1.1476.3 Скоро те пристигнаха в древния център на гръцката наука и образование и Ганит беше във възторг от съзнанието за това, че се намира в Атина, в Гърция, културния център на бившата империя на Александър, простираща се до неговата, на Ганит, родна земя Индия. Гунот почти нямаше делови срещи, затова голяма част от своето време той прекарваше заедно с Исус и Ганит, посещавайки с тях многобройни забележителности и слушайки увлекателните беседи на юношата със своя всестранен учител. 1.3.3.5.2.1476.4 В Атина все още процъфтяваше прекрасен университет и тримата пътешественика често ходеха в неговите учебни зали. Посещавайки лекции в музея в Александрия, Исус и Ганит подробно обсъждаха ученията на Платон. На всички тях им харесваше изкуството на Гърция, образци от което можеха да се срещнат на различни места в града. 1.3.3.5.3.1476.5 Както бащата, така и синът получиха огромно удоволствие от дискусията за науката, която в една от вечерите Исус проведе в тяхната странноприемница с един гръцки философ. Този педант говори в течение на почти 3 часа и когато завърши своите разсъждения, Исус, изложено на съвременен език, каза следното. 1.3.3.5.4.1476.6 Възможно е с времето учените да се научат да измерват енергията или силовите проявления на гравитацията, светлината и електричеството, но същите тези учени никога няма да могат, в научен смисъл, да кажат какво представляват тези вселенски феномени. Науката се занимава с физико-енергийните активности, религията се занимава с вечните ценности. Истинската философия произлиза от мъдростта, която според своите възможности установява съотношението между тези количествени и качествени наблюдения. За учения, стоящ на позициите на чистата физика, съществува постоянна опасност да се окаже жертва на свойствената на математиката гордост и присъщото на статистиката самомнение, а да не говорим за духовната слепота. 1.3.3.5.5.1476.7 Логиката е ефективна в материалния свят и математиката е достоверна, когато областта на приложение е ограничена в физическия свят, но нито едната, нито другата, могат да се смятат за изцяло надежни и непогрешими, ако се приложат към проблемите на живота. Животът включва феномени, които не са чисто материални.
Аритметиката твърди, че ако един човек може да подстриже една овца за 10 минути, то 10 човека ще я подстрижат за една минута. Такова съждение е убедително в математиката, но то не съответства на истината, защото 10 човека изобщо не биха се справили с тази задача. Те толкова много биха си пречили, че за тази работа би отишло много повече време. 1.33.5.6.1477.1 математиката твърди, че ако един човек съответства на някаква единица интелектуална и морална величина, то 10 човека биха съответствали на 10 пъти по тази величина. Но приложено към човешката личност, би било по-правилно да се каже, че такава асоциация на личности като сума е поблизо до квадрата на участващите в уравнението личности, отколкото до техния прост аритметичен сбор. Социална група, състояща се от съгласувано действащи хора, съответства на сила, значително превъзхождаща простата сума от нейните части. 1.33.5.7.1477.2 количеството може да се идентифицира като факт и с това да стане научна еднородност. Качеството, отнасящо се към областта на умствената интерпретация, представлява определение на ценностите и за това трябва да остане опит на индивида. Когато и науката, и религията станат по-малко догматични и по-търпими към критика, тогава философията ще започне да постига единство в разумното разбиране на Вселената. 1.33.5.8.1477.3 в космическата Вселена има единство, което би било очевидно за вас, ако само можехте да видите неговото проявление в актуалността. Реалната Вселена благоприятства всяко дете на вечния Бог. Истинският проблем се заключава в следното, как крайният разум може да постигне логическо, истинско и адекватно единство на мислите. Състоянието на разума, постигащ Вселената, се достига само чрез разбирането, че количественият факт и качествената ценност имат обща причина – райския баща. Подобна представа за реалността дава по-широка перспектива за целенасоченото единство на вселенските явления. Тя даже разкрива духовна цел за постепенното постигане на личността. И такава концепция за единството позволява да се види неизменно живата Вселена, на фона на която постоянно се изменят безличните отношения и еволюират личните взаимоотношения. 1.33.5.9.1477.4 Материята и духът, както и разделящото ги състояние, са три взаимодействащи и взаимосвързани нива на истинското единство на реалната Вселена. Колкото и различни да ни изглеждат вселенските явления на факти и ценности, в крайна сметка те се обединяват във висшия. 1.33.5.1.0.1477.5 Реалността на материалното битие е свързана както с невидима енергия, така и с видимата материя. Когато енергиите на Вселената се забавят до необходимото ниво на движение, то при благоприятни условия същите тези енергии стават маса. И не забравяйте, че единствено разумът е способен да осъзнава присъствието на очевидните реалности, сам по себе си той също е реален. И основополагащата причина за тази вселенска енергия маса, разум и дух е вечна, тя съществува и се заключава в природата и реакциите на всеобщия баща и неговите абсолютни равноправни божества. 1.33.5.1.1.1477.6 Всичките бяха потресени до дълбините на своята душа от думите на Исус и, напускайки ги, гъркът каза, най-после видях евреин, който да мисли не само за националното си превъзходство и да говори не само за религия. И те отидоха да си легнат. 1.33.5.1.2.1477.7 Пребиваването в Атина беше приятно и благотворно, но общуването с нейните жители не беше особено успешно. Твърде много атиняни по онова време или се отличаваха с интелектуална надменност поради репутацията си, придобита от техните предшественици, или бяха глупави и невежи, бидейки потомци на посредствените роби от онези поранни периоди, когато Гърция се славеше с величие, а нейният народ – с мъдрост. Но и в тази епоха сред жителите на Атина се срещаха много мислещи хора. 6. В Ефес – беседата за душата. 1.33.6.1.1477.8 Напускайки Атина, пътешествениците тръгнаха през Троя за Ефес, столицата на римската провинция Азия. Те неведнъж посещаваха знаменития храм на Артемида Ефеска, намиращ се на разстояние от около 3 км от града. Артемида беше най-знаменитата богиня в цяла Мала Азия, увековечаване на още по-ранната богиня майка от древните анатолийски времена. Според преданието грубо изпълненият идол, изложен в Исполинския храм, посветен на поклонението на Артемида, беше паднал от небесата. Ганит, който в това време още не се беше освободил напълно от своето предишно възпитание в дух на уважение към идолите като символина. Божествеността реши, че непременно трябва да купи малък сребърен алтар в чест на богинята на плодородието на Мала Азия. В тази нощ те дълго говориха за поклонението към вещи, направени от човешка ръка.
1332-1478,1 на третия ден се спуснаха по течението на реката, за да погледат как изгребват терена при входа на пристанището. По обед говориха с млад финикиец, който много тъгуваше за дома си и пребиваваше в дълбоко униние, но най-много от всичко той завиждаше на един млад човек, който получи повишение по служба през неговата глава. Исус произнесе думи на утешение и цитира старата еврейска пословица: «Талантът дава на човека простор и го води към велики хора». 1.33.6.3.1478,2 от всички големи градове, които те посетиха за времето на това пътешествие по Средиземноморието, това, което постигнаха в Ефес, се оказа най-малко ценно за последващите християнски мисионери. Християнството се появи тук основно благодарение на усилията на Павел, който живя в този град повече от 2 години. Правейки палатки за продажба и изнасяйки всяка вечер лекции за религията и философията в главната зала на училището в Тирана. 1.33.6.4.1478,3 с това местно училище по философия беше свързан някакъв прогресивен мислител, с когото Исус проведе няколко плодотворни срещи. В хода на беседите Исус нееднократно използваше думата «душа». Накрая този образован грък го попита какво има предвид, като говори за душа, и Исус отговори. 1.33.6.5.1478,4 Душата е тази част от човека, която съзерцава вътрешния аз, вижда истината и възприема духа и която навечно възвисява човека над нивото на животните. Самосъзнанието, като такова, не е душата. Нравственото самосъзнание е истинското самоосъзнаване на човека, образува основата за човешката душа, а душата е тази част от човека, която представлява потенциално непреходна ценност на човешкия опит. Характеристики на душата са нравственият избор и духовното постижение, способността да познаваш Бога и стремежът да станеш подобен на Него. Душата на човека не може да съществува отделно от нравственото мислене и духовната активност. Бездейната душа е умираща душа. Но душата на човека се отличава от Божествения дух, намиращ се в разума. Божественият дух пристига едновременно с първото нравствено действие на човешкия разум, което ознаменува раждането на душата. 1.33.6.6.1478,5 Спасението или гибелта на душата се определят от способността на нравственото съзнание да постигне необходимия за душата статут, вечния съюз на нравственото съзнание и свързания с него безсмъртен духовен дар. Спасението е одухотворяване на процеса на самосъзнанието, осъществявано от нравственото съзнание, което в хода на този процес придобива необходимата за съхранение за вечността ценност. Всички видове душевни конфликти се заключават в отсъствието на хармония между нравственото или духовно самосъзнание и чисто интелектуалното самосъзнание. 1.33.6.7.1478,6 Когато човешката душа стане зряла, облагородена и одухотворена, тя се приближава към небесния статут, това значи, че тя се приближава към положението на същност, заемаща промеждутъчно положение между материалното и духовното, материалния аз и божествения дух. Еволюиращата душа на човека е трудно да се опише и още по-трудно да се демонстрира, тъй като е невъзможно да бъде намерена нито с помощта на материалното изследване, нито с чисто духовна проба. Материалната наука, точно както и духовната проверка, не може да демонстрира съществуването на душата. Независимо от неспособността както на материалната наука, така и на духовните критерии да открият съществуването на човешката душа, всеки нравствено съзнателен смъртен знае за съществуването на своята душа от реален и истински личен опит. 7. Пребиваването в Кипър, беседата за разума. 1.33.7.1.1479,1 Скоро пътешествениците отплаваха за Кипър, спирайки в Родос. Те се насладиха на дългото пътешествие по море и пристигнаха на острова, целта на своето пътуване, отдъхнали и бодри. 1.33.7.2.1479,2 Посещението на Кипър се планираше като период за истински отдих и развлечения, тъй като тяхното пътешествие по Средиземноморието беше към края си. Те слезоха в Пафос и веднага започнаха да подготвят припасите, необходими им за няколкото седмици, които се канеха да прекарат в най-близките планини. На третия ден след пристигането си те тръгнаха към планината заедно с натоварени догоре товарни животни. 1.33.7.3.1479,3 В течение на 2 седмици и тримата си прекарваха времето прекрасно, но след това младият гънит внезапно и тежко заболя. 2 седмици го мъчеше треска, заради която той започна да бълнува, както Исус, така и гонот посветиха цялото си време на лекуване на болното момче. Исус умело и загрижено се грижеше за момчето и бащата беше изумен от неговата доброта и сръчността, които прояви, помагайки на страдащия юноша.
Те се намираха далеч от населени места, а момчето беше в такова състояние, че не можеше да бъде превозено, затова се приготвиха да се грижат за него колкото може по-добре тук, в планината. 1.33.7.4.1479.4 Ганит се поправяше в течение на 3 седмици и за това време Исус му разказа много интересни неща за природата и за нейния променлив нрав. И с какво удоволствие те се разхождаха по планината, юношата задаваше въпроси, и Исус им отговаряше, а бащата се възхищаваше от цялата тази сцена. 1.33.7.5.1479.5 В последната седмица от своето пребиваване в планината Исус и Ганит дълго говориха за функциите на човешкия разум. След многочасово обсъждане на този въпрос Ганит попита, но, учителю, какво имаш предвид, когато казваш, че човек притежава по висока форма на самосъзнание, отколкото висшите животни? Изложен на съвременен език, отговорът на Исус би звучал така. 1.33.7.6.1479.6 Сине мой, аз вече неведнъж ти разказвах за човешкия разум и за живеещия в него божествен дух, но сега ми позволи да наблегна на това, че самосъзнанието е реалност. Придобивайки самосъзнание, животното се превръща в примитивен човек. Такова движение е следствие от координирането на функциите на безличностната енергия и постигащия дух разум и именно това явление прави възможно предоставянето на човешката личност на нейния абсолютен център, духа на Небесния Отец. 1.33.7.7.1479.7 Идеите са не само регистрация на усещанията, идеите са усещания плюс основани на рефлексията и интерпретации на своето аз, което е повече от простата сума на усещанията. В еволюционната индивидуалност се появяват признаци за приближаването към единство и това единство проистича от вътрешното присъствие на частиците на абсолютното единство, което активира духовно такъв самоосъзнаващ се разум с животинския происход. 1.33.7.8.1479.8 Нито едно животно не е способно да осъзнава себе си във времето. Животните притежават физиологическа координация между асоциираното осъзнато усещане и паметта си за него, но никое от животните не осмисля своите усещания и не проявява това целенасочено взаимодействие на тези обединени физически впечатления, които се проявяват в изводите, възникващи от разумни и основани на рефлексия човешки интерпретации. И този факт на съществуването на човешко самосъзнание, в съвкупност с реалността. На неговия последващ духовен опит, прави човека потенциален син на Вселената и предвещава окончателното постигане от него на висшето единство на Вселената. 1.33.7.9.1480.1 Човешкият разум не е и проста сума от последователните състояния на съзнанието. Без ефективното функциониране на разпределителя и обединителя на съзнанието не би имало това необходимо единство, което съответства на понятието за индивидуалност. Такъв необединен разум едва ли би могъл да постигне присъщите за човека нива на съзнание. Ако асоциациите на съзнанието бяха чиста случайност, разумът на всеки човек би проявявал неконтролираните и произволни асоциации, присъщи на някои фази на умопомрачение. 1.33.7.1.0.1480.2 Човешкият разум, построен изключително на съзнанието за физическите усещания, никога не би могъл да постигне духовни нива. Такъв тип разум би бил напълно лишен от чувство за морална ценност и от пътеводното чувство за духовно влияние, което е толкова необходимо за постигането на хармонично единство на личността във времето и е неотменимо от спасението на личността във вечността. 1.33.7.1.1480.3 Още на ранния етап човешкият разум започва да проявява свойства, които са свръхматериални, способен на истинска рефлексия. Човешкият интелект не е изцяло ограничен от пределите на времето. Това, че индивидите толкова съществено се отличават един от друг по отношение на извършваните в живота постъпки, свидетелства не само за различни наследствени способности и различни влияния върху окружаващата среда, но и за постигнатата от субекта степен на обединение с вътрешния дух на Отеца, мярката за отъждествяването. На единия с другия. 1.33.7.1.2.1480.4 Човешкият разум издържа зле раздвояването на личността. Душата изпитва огромно напрежение, опитвайки се да служи и на доброто, и на злото. Във висша степен щастлив и целесъобразно обединен е този разум, който е изцяло посветен на претворяването на волята на Небесния Отец. Неразрешените конфликти унищожават единството и могат да доведат до разрушаване на разума. Но опитите да се здобиеш със спокойствие на духа на всяка цена, за сметка на отказ от благородните стремежи и компромис. Духовните идеали не благоприятстват необходимите за вечния живот качества на душата, по-скоро такова спокойствие се придобива за сметка на решителната борба за тържеството на истината и тази победа се постига чрез преодоляване на злото с помощта на могъщата сила на доброто.
1.33.7.1.3.1480.5 на следващия ден те тръгнаха за Саламин, където се качиха на кораб, потеглящ за Антиохия на бреговете на Сирия. 8. В Антиохия. 1.33.8.1.1480.6 Антиохия беше столицата на римската провинция Сирия и тук се намираше резиденцията на римския управител. Населението на Антиохия беше 500 000 души. Този град беше трети в империята по величина и първи по нечестивост и крещяща безнравственост. Тук гонот имаше много работа, затова Исус и ганит бяха предоставени главно сами на себе си. Те разглеждаха всички забележителности на този многоезичен град, освен горичката на Дафни. Гонот и ганит посетиха тази прословута позорна светиня, но Исус отказа да ги съпровожда. Ставащото там не беше толкова шокиращо за индийците, но внушаваше отвращение на идеалистичния юдеин. 1.33.8.2.1480.7 С приближаването до Палестина и завършването на тяхното пътешествие Исус ставаше все по-сериозен и замислен. В Антиохия той почти с никого не се срещна и рядко се разхождаше из града. Накрая, след многобройни въпроси защо проявява толкова малък интерес към Антиохия, ганит получи отговор от Исус: този град се намира недалеч от Палестина. Може би някога ще се върна тук. 1.33.8.3.1481.1 Антиохия ганит придоби крайно интересен опит. Този юноша се оказа способен ученик и вече започна да използва на практика някои от ученията на Исус. Някакъв индиец, причастен към търговските дела на неговия баща в Антиохия, беше станал толкова неприятен и зъл човек, че беше повдигнат въпросът за неговото уволнение. Чувайки за това, ганит отиде там, където баща му водеше своите дела и дълго беседва със своя земляк. Този човек почувства, че се е оказал не на своето място. Ганит му разказа за небесния отец и всестранно изложи своите възгледи за религията. Но от всичко, което каза ганит, най-голяма полза донесе еврейската пословица и тази мъдрост гласеше: каквото и да правиш, прави го колкото може по-добре. 1.33.8.4.1481.2 Събирайки багажа си, за да тръгнат с кервана, те отидоха в Сидон, а оттам в Дамаск, и след 3 дни се подготвиха за продължителен преход през пустинята. 9. В Месопотамия. 1.33.9.1.1481.3 Преходът с кервана през пустинята не беше нещо ново за тези опитни пътешественици. Виждайки как неговият учител помага да натоварят техните 20 камили и виждайки, че той си предлага услугите да води тяхното собствено животно, ганит възкликна: учителю, има ли нещо, което да не можеш да правиш? Исус само се усмихна, учителят, изглежда, се ползва с уважение от страна на усърдния ученик. И те се отправиха към древния град Ур. 1.33.9.2.1481.4 Исус много се интересуваше от ранната история на Ур, родината на Авраам, и беше непомалко очарован от руините и преданията на Суза. Неговата увлеченост беше толкова силна, че гонот и ганит продължиха своето пребиваване по тези места 3 седмици, за да дадат на Исус повече време за провеждане на своите изследвания. Освен това, на тях им се предостави прекрасната възможност да се опитат да го уговорят да се върне в Индия заедно с тях. 1.33.9.3.1481.5 Именно в Урганит и Исус дълго говориха за различията между знание, мъдрост и истина и ганит беше напълно запленен от цитираните от Исус думи на юдейския мъдрец: главното е мъдростта, затова придобивай мъдрост. Заедно с всички свои стремежи към знания придобивай разбиране. Обичай мъдростта и тя ще те прослави. Тя ще ти донесе чест, само ако я избереш. 1.33.9.4.1481.6 Накрая настана ден за сбогуване. Всички се държаха мъжествено, особено юношата, но това беше тежко изпитание. Очите им бяха пълни със сълзи, но техните сърца бяха изпълнени с мъжество. Прощавайки се със своя учител, ганит каза: прощавай, учителю, но не завинаги. Когато отново бъда в Дамаск, ще те намеря. Аз те обичам, защото мисля, че небесният отец сигурно прилича на теб. Във всеки случай знам, ти много приличаш на този отец, за когото ми разказа. Аз ще помня твоите учения, но преди всичко ще помня теб. Неговият баща каза: аз се прощавам с великия учител, който ни направи по-добри и ни помогна да познаем Бога. В отговор Исус произнесе: мир вам и да пребъде във вас благословията на небесния отец. Стояки на брега, Исус гледаше как неголямата лодка ги отвежда към стоящия на котва кораб. Така учителят се раздели със своите приятели в Харакс, за да не ги види никога вече в този свят, така и на тях, в този свят, не им беше съдено да узнаят, че човекът, известен в последствие като Исус Назарянин, беше същият този другар, с когото те току-що се бяха разделили, техният учител Ишуа.
1335-1481,7, връщайки се в Индия, с времето Ганит се превърна във влиятелен човек, достоен приемник на своя виден баща. И той разпространи много благородни истини, освоени от него от неговия любим учител Исус. Впоследствие до Ганит стигаха слухове за странен учител в Палестина, завършил своя живот на кръста, и макар че забеляза сходството между Евангелието на този син човешки и ученията на своя еврейски възпитател, той никога не се досети, че в действителност тези двама души бяха един и същи човек. 1335-1486-1482,1, така завършва тази глава от живота на сина човешки, която може да бъде наречена мисията на учителя Ишуа. Книгата Орантия. Документ 133 части съдържание. Документ 135. Документ 134. Преходните години. 1340-1483,1, пътешествайки по Средиземноморието, Исус внимателно изучаваше хората, с които се срещаше, и страните, през които преминаваше, и приблизително по това време стигна до окончателно решение относно остатъка на своя живот на земята. Преди това той всестранно обмисли и сега напълно одобри плана, съгласно който му предстоеше да се роди от еврейски родители в Палестина. И затова преднамерено се върна в Галилея, за да дочака началото на главното дело на своя живот, да стане публичен проповедник на истината. Той започна да се готви за обществено служене на земята, населена с народа на неговия баща Йосиф, и направи това по своя собствена свободна воля. 1340-2-1483,2 От своя личностен човешки опит Исус беше разбрал, че в целия римски свят Палестина беше най-доброто място, за да разгърне последните страници и да разиграе заключителните сцени от своя земен живот. За пръв път той беше напълно удовлетворен от плана за откритото проявление на своята истинска същност и за разкриването на своята божествена личност сред евреите и друговерците в родната Палестина. Той определено реши да довърши своя земен живот и да приключи своето земно съществуване на същата тази земя, където влезе в света на човешкия опит като безпомощен младенец. Неговият орантийски път започна сред евреите на Палестина и той реши да завърши своя живот в Палестина и сред евреите. 1.30-та година, 24 година след нея. 1.34.1.1483,3 Разделяйки се с Гунот и Ганит в Харакс, през декември 23 година след нея, Исус се върна във Вавилон през Ур, където се присъедини към Керван, тръгващ през пустинята към Дамаск. От Дамаск той отиде в Назарет, правейки кратка спирка в Капернаум, за да се види със семейството на Зеведей. Тук срещна своя брат Яков, който порано се беше преселил в Капернаум, за да работи на неговото място в работилницата за лодки на Зеведей. След като поговори с Яков и Юда, също оказал се в Капернаум, и предавайки на своя брат неголямата къща, която Йоан Зеведеев беше успял да купи, Исус продължи пътя си за Назарет. 1.34.1.2.1483,4 При завършване на пътешествието по Средиземноморието Исус беше получил пари, които му стигаха за покриване на разходите почти до началото на неговото обществено служене. Но се заведе от Капернаум, а също и тези хора, които той срещна по време на това необичайно пътуване, светът така и никога не узна за неговото пътешествие. Неговото семейство винаги смяташе, че той е изгубил това време в учене в Александрия. Исус никога не потвърди тези предположения, но и не опроверга открито подобни заблуждения. 1.34.1.3.1483,5 За тези няколко седмици, които Исус прекара в Назарет, той навести своето семейство и приятели и прекара известно време в ремонтната работилница със своя брат Йосиф, но повече внимание отдели на Мария и Рут. По това време Рут вече беше почти на 15 години и за Исус това беше първата възможност да побеседва обстоятелствено с нея, откакто тя се беше превърнала в млада жена. 1.34.1.4.1484,1 Както Симон, така и Юда вече мислеха за женитба, но не искаха да правят това без съгласието на Исус, затова те отложиха своите планове до завръщането на най-големия си брат. По повечето въпроси за глава на семейството единодушно се смяташе Яков, но когато ставаше въпрос да се оженят, им се искаше да получат благословията на Исус. Затова Симон и Юда вдигнаха двойна сватба. В началото на март същата година, 24 година след нея. Сега вече всички по-големи деца бяха женени или омъжени, само най-младата, Рут, остана в къщи с Мария. 1.34.1.5.1484,2 Исус общуваше съвсем нормално и естествено с отделни членове от своето семейство, но когато се събераха всички заедно, той ставаше толкова неразговорчив, че те говореха за това помежду си. Повече от другите това необичайно поведение на нейния първороден син смущаваше Мария. 1.34.1.6
1484,3, приблизително по времето, когато Исус се готвеше да напусне Назарет, водачът на големия керван, преминаващ през града, тежко заболя и Исус, като човек, знаещ чужди езици, предложи своите услуги. Предвид това, че за пътешествието щеше да бъде необходима цяла година и понеже всичките му братя бяха женени и неговата майка живееше с Рут, Исус събра семейен съвет, на който предложи неговата майка и Рут да отидат в Капернаум и да се заселят в дома, неотдавна предаден на Яков. В съответствие с това няколко дни след заминаването на Исус с кервана Мария и Рут се преместиха в Капернаум, където до самата смърт на Мария живяха в предоставения от Исус дом. Йосиф със своето семейство се премести в стария Назаретски дом. 1484,4, тази година беше една от най-необичайните за вътрешния опит на сина човешки. Той постигна огромни успехи в постигането на хармонични взаимоотношения между човешкия разум и вътрешния настройчик. Настройчикът вземаше активно участие в реорганизацията на мисленето и подготовката на разума за великите събития от близкото бъдеще. Личността на Исус се готвеше за огромната промяна на неговото отношение към света. Това беше промеждутъчен период, преходен етап за това същество, което започна своя живот като Бог, появил се в образа на човек, което сега се готвеше за завършването на своя земен път като човек, представящ се в образа на Бог. Две. Пътешествието с кервана към Каспийско море. 1484,5, на 1 април 24 година след нея Исус напусна Назарет и потегли с кервана към района на Каспийско море. Керванът, водач на който стана Исус, отиваше от Йерусалим през Дамаск и езерото Урмия и по-нататък, през Асирия, Емидия и Партия, в района на Югоизточно Каспийско море. Измина цяла година преди той да се върне от това пътешествие. 1484,6, за Исус това пътешествие стана поредната изследователска експедиция и опит за лично служене. На него му беше интересно да общува със своето керванно семейство, пътници, охранители и камилари. Множество мъже, жени и деца, срещнали го по пътя, следван от кервана, започнаха да живеят по-богат живот в резултат от общуването с Исус, който за тях беше необикновен водач на обикновен керван. Не за всички, на които се случи да изпитат върху себе си неговата лична опека, това беше от полза, но абсолютното мнозинство от тези, с които се срещаше и беседваше, се измениха към по-добро и останаха такива до края на своя живот в плът. 1484,7, от всичките му странствания по света пътешествието към Каспийско море повече от другите приближи Исус към изтока и му позволи по-добре да разбере народите от далечния изток. Той отблизо и лично се запозна с всички съхранили се орантийски раси, с изключение на червената. Получи еднакво удовлетворение от личната опека на всяка от тези раси и смесени народи и всичките бяха възприемчиви към живата истина, която той им донесе. Както европейците далеч на запад, така и азиатците на далечния изток обръщаха внимание на неговите думи за надежда и вечен живот, както едните, така и другите изпитаха върху себе си влиянието на неговия живот, толкова благотворно преживян сред тях в любвеобилно служене и духовна опека. 1484,1, пътешествието с кервана беше успешно във всички отношения. Това беше най-интересният епизод в човешкия живот на Исус, тъй като в течение на тази година той действаше като ръководител, отговаряйки за поверените му товари и за благополучието на пътешествениците, съставляващи керванната група. И той се справи с всички многобройни задължения пределно добросъвестно, умело и мъдро. 1484,2, Исус свали от себе си пълномощията на водач на керван при завръщането от района на Каспия при езерото Урмия, където прекара малко повече от две седмици. Той се върна като пътник с един от следващите кервани в Дамаск, където собствениците на камили го молеха да остане при тях на служба. Отклонявайки това предложение, той стигна с кервана до Капернаум, където пристигна на 1 април 25 година след нея. Той вече не смяташе за свое местожителство Назарет. Капернаум стана мястото на пребиваване на Исус, Яков, Мария и Рут. Но Исус завинаги се отдели от своето семейство. Намирайки се в Капернаум, той живееше у Зеведееви. 3. Уремсеките лекции. 1484,3, на път към Каспийско море Исус за няколко дни се спря за отдих и възстановяване на силите в древния персийски град Урмия, разположен на западния бряг на езерото Урмия. На това място, на неголямо разстояние от брега, се намираше група острови, на най-големия от които имаше голяма сграда, лекционен амфитеатър, посветен на духа на религията. В действителност тази постройка беше храм на философската религия.
1434-3-2-1485,4. Този храм на религията беше построен от някакъв търговец, богат гражданин на Урмия, и неговите трима синове. Този човек се наричаше Ким Бойтон и сред неговите предци бяха представителите на много народи. 1434-3-1485,5. Лекциите и беседите в това училище на религията започваха ежедневно в 10 часа сутринта. Следобедните занятия започваха в 3 часа, а вечерните дебати започваха в 8 часа. Ким Бойтон или един от неговите трима синове винаги председателстваха тези занятия, преминаващи под формата на обучение, беседи или диспут. Основателят на тази уникална школа на религията живя и умря, така и не разкривайки своите собствени религиозни възгледи. 1434-1485,6. Иисус взе няколко пъти участие в тези дискусии и преди да напусне Урмия, Ким Бойтон се уговори с него, че на обратния път той ще остане две седмици, за да прочете цикъл от 24 лекции за братството на хората, както и за да проведе и 12 вечерни занятия под формата на отговори на въпроси, беседи и диспути по съдържанието на неговите лекции, в частност, и по темата за братството на хората въобще. 1.3.4.3.5.1485,7. В съответствие с оговорката на обратния път Иисус спря и прочете курс от тези лекции. От всички учения на Иисус на Урантия този курс се отличаваше с най-голяма систематичност и стройност. Никога, нито до, нито след това, той не отдели такова внимание на една тема, както в лекциите и беседите за братството на хората. В действителност темите на тези лекции бяха Царството Божие и Царствата на хората. 1.3.4.3.6.1486,1. Сред преподавателите на този храм за религиозна философия имаше представители на повече от 30 религии и религиозни култове. Съответните религиозни групи избираха и издържаха свои учители, предоставяйки им всички необходими пълномощия. По това време в щата на преподавателите влизаха около 75 учители. Те живееха в къщички, всяка от които побираше приблизително по 12 души. Всяко новолуние тези групи се сменяха по жребий. Проявата на нетърпимост, дух на съперничество или нещо друго, пречещо на спокойното управление на общината, водеше до решително и незабавно уволняване на виновния учител. Той биваше безцеремонно освобождаван от работа, а неговото място веднага се заемаше от чакащия своя ред преподавател. 1.3.4.3.7.1486,2. Тези учители от различни религии полагаха огромни усилия, за да покажат колко сходни бяха техните религии по отношение на принципните понятия за този и следващия живот. За да станеш преподавател, се изискваше признаване само на една доктрина. Всеки учител трябваше да представя религия, признаваща Бога, някакъв тип висше божество. Сред преподавателите имаше 5 независими учители, не представляващи някоя от организираните религии, и именно като такъв независим учител застана пред тях Исус. 1.3.4.3.8.1486,3. Когато ние, промеждутъчните създания, за пръв път подготвихме кратко изложение на ученията на Исус в Урмия, между серафимите на църквите и серафимите на прогреса възникна разногласие относно целесъобразността от включването на тези учения в урантийското откровение. Условията, господстващи в 20 век както в религията, така и сред формите на проявление на хората, дотолкова се отличават от тези, които преобладаваха в епохата на Исус, че се оказа действително трудно доктрините на учителя в Урмия да се адаптират към проблемите на Царството Божие и Царството на хората в тази тяхна форма, в която тези общомирови функции съществуват в 20 век. Ние така и не можахме да формулираме нито едно положение от доктрините на учителя, което би удовлетворило и двете групи серафими на планетарното правителство. Накрая Мелхиседек, председателят на комисията по бълготровенията, назначи комисия от трима члена от нашата категория за излагане на нашия възглед за уремсеките учения на Христос, видоизменени според религиозните и политически условия на Урантия през 20 век. В съответствие с това ние, три вторични промеждутъчни създания, подготвихме адаптиран вариант на ученията на Исус, перифразирайки неговите изказвания така, както по наше мнение те можеха да изглеждат с оглед съвременните условия. И сега ние предлагаме тези положения след редакцията на Мелхиседек, председателя на комисията по бълготровенията. 4. Суверенността, божествена и човешка. 1.3.4.4.1.1486,4. Братството на хората е основано върху бащинството на Бога. Божието семейство се образува от Божията любов, Бог е любов. Бог баща обича божествено своите деца, всички тях. 1.3.4.4.2.1486,5. Царството небесно, божествената форма на управление, е основано върху факта на божествената суверенност, Бог е дух.
Доколкото Бог е дух, неговото царство е духовно. Царството небесно не е нито материално, нито чисто интелектуално, то е духовна взаимосвързаност между Бога и човека. 1.3.4.4.3.1486.6. Ако различните религии признаят духовната суверенност на Бога Баща, то всички тези религии пребивават в мир. Само тогава, когато една религия заявява, че тя по някакъв начин превъзхожда всички останали и притежава изключителна власт над тях, такава религия става нетърпима по отношение на другите религии или смее да преследва друговерците. 1.3.4.4.4.1487.1. Религиозният мир, братството, е невъзможен до тогава, докато всички религии не поискат да свалят от себе си църковната власт и напълно да се откажат от всякаква идея за духовна суверенност. Само Бог е духовен суверен. 1.3.4.4.5.1487.2. Вие няма да имате равенство на религиите, религиозна свобода и религиозните войни ще продължават до тогава, докато всички религии не се съгласят да предадат своята религиозна суверенност на някакво свръхчовешко ниво, на самия Бог. 1.3.4.4.6.1487.3. Царството небесно в сърцата на хората ще създаде религиозно единство, не непременно еднообразие, тъй като всяка и всички религиозни групи, състоящи се от такива вярващи, ще бъдат свободни от каквито и да било атрибути на църковната власт, религиозната суверенност. 1.3.4.4.7.1487.4. Бог е дух и Бог дава частица от своя дух за вселяване в сърцето на човека. В духовно отношение всички хора са равни. Царството небесно не знае касти, класи, социални нива и икономически групи. Всички вие сте братя. 1.3.4.4.8.1487.5. Но щом забравите за духовната суверенност на Бога Баща, една от религиите ще заяви за своето превъзходство над другите, и тогава вместо мир на земята и добра воля сред хората, ще започнат раздори, взаимни обвинения и даже религиозни войни, най-малкото – войни сред религиозните хора. 1.3.4.4.9.1487.6. Ако притежаващите свободна воля и смятащи себе си за равни същества не стигнат до взаимно признаване на това, че се подчиняват на някакво свръхвладичество, на някаква власт, която е над тях и повисша от тях, то рано или късно те ще се поддадат на съблазънта да изпитат своята собствена способност да придобият могъщество и власт над другите хора и групи хора. Принципът на равенство осигурява мир само в този случай, когато съществува взаимно признаване на някакво свръхуправляващо влияние или свръхвладичество. 1.3.4.4.1.0.1487.7. Религиозните дейци на Урмия живееха в относителен мир и спокойствие благодарение на пълния отказ от всички свои представи за религиозната суверенност. В духовно отношение всички. Те вярваха в пълновластния Бог. В социално отношение висшата и неоспорима власт се намираше в ръцете на техния глава, Ким Бойтон. Те добре знаеха какво ще стане с всеки учител, който си позволи да важничи пред своите колеги. Устойчив религиозен свят ще настъпи на Урантия едва тогава, когато всички религиозни групи доброволно се откажат от своите представи за божествено покровителство, богоизбраност и религиозна суверенност. Едва тогава, когато Вис стане Богът Баща, хората ще станат религиозни братя и ще живеят в религиозен свят на Земята. 5. Политическа суверенност. 1.3.4.5.1.1487.8. Докато доктрината на учителя относно суверенността на Бога е истина, макар и усложнена от последващата поява на религията за него сред емировите религии, разказващи за него, то неговите концепции за политическа суверенност са изключително усложнени от политическата еволюция на държавата за последните 20 и повече столетия. Във времената на Исус в света съществуваха само две велики световни сили, Римската империя на запад и империята на династията Хан на изток, отделени с обширни пространства, от Партианското царство и от други държави в Каспийския и Туркестански региони. Затова в следващото повествование ние в голяма степен се отдалечихме от съдържанието на доктрините на учителя Фурмия, засягащи политическата суверенност, едновременно опитвайки се да покажем значението на такива учения. Тази степен, в която те са приложими към специфичния критичен етап в еволюцията на политическата суверенност в 20 век след Христа. 1.3.4.5.2.1487.9. Войните на Урантия няма да се прекратят до тогава, докато нациите се хващат за призрачните представи за неограничената национална сигурност. В обитаемия свят съществуват само две нива на относителна суверенност – свободната духовна воля на смъртния индивид и съвкупната суверенност на човечеството като цяло. Между нивото на смъртния индивид и нивото на цялото човечество всякакви обединения и асоциации са относителни, преходни, имащи ценност само в тази степен, в която спомагат за благополучието, процъфтяването и прогреса на индивида и планетарното цяло, човека и човечеството.
1.3.4.5.3.1488.1 религиозните учители трябва винаги да помнят, че духовната суверенност на Бога надвишава всички промеждутъчни и преходни нива на лоялност. Някога гражданските управители ще разберат, че Всевишните управляват над царствата на хората. 1.3.4.5.4.1488.2 Това управление на Всевишните над царствата на хората се осъществява, не за да се облагодетелства някаква предпочитана група смъртни. Не съществува такова понятие като избран народ. Управлението на Всевишните, върховни управляващи на политическата еволюция, е управление, разчетено за принасянето на най-голяма полза на най-голям брой от всички хора и в течение на най-дълго време. 1.3.4.5.5.1488.3 Суверенността е власт и тя расте за сметка на организацията. Този ръст на организираност на политическата власт е благо и необходимо явление, тъй като в своята тенденция тя се стреми да обхване все по-широки части от цялото човечество. Но на всеки промеждутъчен стадий същото това развитие на политическите организации създава проблеми между изначалната и естествена организация на политическата власт, семейството, и окончателното завършване на политическото развитие, управлението на цялото човечество, с участието на цялото човечество и за цялото човечество. 1.3.4.5.6.1488.4 Започвайки с властта на родителите в семейната група, политическата суверенност се формира за сметка на организацията според това, как семействата се сливат в еднокръвни кланове, които по силата на различни причини се обединяват в племена над еднокръвни политически групи. А след това, за сметка на търговията, общуването и завоеванията, племената се обединяват в нация, докато самите нации понякога се обединяват в империя. 1.3.4.5.7.1488.5 Според това, как суверенността преминава от по-малки групи към по-големи, войните стават по-редки, т.е. намаляват. Войните конфликти между малките народи, но опасността от възникването на големи войни нараства в процеса на разрастването на суверенните държави. Скоро, когато целият свят бъде изследван и заселен, когато в него останат няколко силни и могъщи нации, когато в тези велики и привидно суверенни държави се появят общи граници, когато тях ги разделя само океанът, тогава ще възникнат всички условия за големи войни, за всемирни конфликти. Съществуването на такива суверенни държави не може да не поражда конфликти и да не води към войни. 1.3.4.5.8.1488.6 Трудността на еволюцията на политическата суверенност от нивото на семейството до нивото на цялото човечество се заключава в съпротивлението, което оказва инерцията, проявяваща се на всички промеждутъчни нива. Понякога семействата са отправили предизвикателство към своите кланове, а действията на клановете и племената често са били гибелни за териториалната държава. Това, което е опора на предишни етапи от развитието на политическата организация, винаги служи и винаги е служило като пречка и препятствие за всяко ново постъпателно развитие на политическата суверенност. И така става за това, защото, веднъж мобилизирана, човешката привързаност слабо се поддава на изменение. Тази лоялност, която прави възможна еволюцията на племето, затруднява еволюцията на свръхплемето, териториалната държава. И същата тази лоялност, патриотизъм, благодарение на която е възможна еволюцията на териториалната държава, изключително много осложнява еволюционното развитие на правителството на цялото човечество. 1.3.4.5.9.1488.7 Политическата суверенност се създава от отказа от самоопределение, от начало на индивида в пределите на семейството, след това на семействата и клановете по отношение на племето и към по-големи групи. Като цяло това постепенно предаване на самоуправлението от по-малките групи към все по-големи политически организации протече на изток с неотслабваща сила от времето на появата на династиите Мин и Емогол. На запад този процес продължаваше повече от хилядолетие, чак до края на Световната война, когато злополучното ретроградно движение за известно време наруши тази нормална тенденция, възраждайки изчезналата политическа суверенност на многобройните малки групи в Европа. 1.3.4.5.1.0.1489.1 Стабилен мир ще се възцари на Урантия едва тогава. Когато така наречените суверенни държави осъзнато предадат своята суверенна власт на братството на хората, на всемирното правителство. Интернационализмът, лигите на нациите, никога няма да може да даде на човечеството устойчив мир. Всемирните съюзи на нациите ще могат успешно да предотвратяват локални войни и удовлетворително да контролират малките държави, но те няма да предотвратят световните войни, както няма да могат да контролират и 3, 4 или 5 от най-силните правителства. В случай на истински конфликт една от световните държави ще излезе от Лигата на нациите и ще обяви война. Невъзможно е да се избегнат войните до тогава, докато нациите са заразени с лъжливия вирус на държавната суверенност. Интернационализмът е крачка в правилната посока.
Международните полицейски сили ще могат да предотвратят множество малки войни, но те ще бъдат неефективни за предотвратяване на големите войни, конфликтите между големите военни държави на Земята. 1.3.4.5.1.1.1489.2 с намаляването на броя на действително суверените. Нации, големите държави, се увеличава както възможността, така и потребността от всемирно правителство. Когато в света останат само няколко действително суверенни, големи държави, то те трябва или да встъпят в смъртна борба за държавно, имперско, превъзходство, или за сметка на доброволно предаване на някои прерогативи на суверенността, да създадат принципно ядро от свръхдържавна сила, която ще послужи за начало на реалната суверенност на цялото човечество. 1.3.4.5.1.2.1489.3 Мирът ще дойде на Урантия едва тогава, когато така наречените суверенни държави предадат правото за водене на военни действия на представително правителство на цялото човечество. Политическата суверенност е присъща на народите на света. Когато всички народи на Урантия създадат световно правителство, те ще имат правото и възможността да направят такова правителство суверенно. И само тогава, когато такава представителна или демократична световна държава контролира всички сухопътни, въздушни и морски сили, ще могат да преобладават мир на Земята и добра воля сред хората, но не преди това. 1.3.4.5.1.3.1489.4 ще се възползваме от важния пример от 19 и 20 векове, 48 щата на Американската федерация вече отдавна живеят в мир. Те вече не водят междуособни войни. Те предадоха своята суверенност на федералното правителство и, използвайки за решаване на конфликтите арбитражен съд, се отказаха от всякакви претенции за илюзорно самоопределение. Макар че всеки щат решава своите вътрешни дела, той не е свързан с външни отношения, тарифи, имиграция, военни дела или търговия между щатите. Не се занимават отделните щати и с въпросите на гражданството. 48-те щата страдат от разрушителните последствия от войните едва тогава, когато възникне някаква заплаха за суверенността на федералното правителство. 1.3.4.5.1.4.1489.5 оказвайки се от еднотипни заблуждения, суверенност и самоопределение, тези 48 щата запазват мир между щатите и покой в отношенията между тях. Така и нациите на Урантия ще започнат да придобиват мир, когато доброволно предадат своя суверенитет на едно всемирно правителство, суверенността на братството между хората. В този свят малките нации ще бъдат толкова могъщи, колкото и големите, също както малкият щат Род-Айланд е представен от двама сенатори в Американския конгрес, подобно на гъсто населения щат Нью-Йорк или на големия щат Тексас. 1.3.4.5.1.5.1490.1 Ограничената, местна суверенност на тези 48 щата беше създадена от хората и за хората. Свръхдържавната, национална суверенност на Американската федерация беше създадена от първите 13 щата в тяхна собствена полза и в полза на хората. Някога свръхдържавната суверенност на планетарното правителство на цялото човечество ще бъде също така създадена от нациите в тяхна собствена полза и в полза на всички хора. 1.3.4.5.1.6.1490.2 Гражданите не се раждат, за да носят полза на правителствата са организации, които се създават и предназначават в полза на хората. Еволюцията на политическата суверенност завършва едва с появата на управление, осигуряващо суверенност на всички хора. Всички останали видове суверенност са относителни по своята ценност, промеждутъчни по своето значение и подчинени по своя статут. 1.3.4.5.1.7.1490.3 С развитието на научния прогрес войните стават все повече и повече разрушителни, докато не е поставено под заплаха самото съществуване на човешкия род. Колко световни войни трябва да избухнат, колко лиги на нации трябва да паднат, преди хората да станат готови да създадат правителство за цялото човечество, преди да вкусят благото на трайния мир и да стигнат до процъфтяване, основано върху добрата воля на хората от целия свят.